оценява. Ако художникът не те пита за мнение, за себе си, за картината, не му казва нищо. Ако те пита да. И ако те ти позволи да гледаш, когато той нещо е голямо привилегия. Звучи като динамика, като пари, защото да толкова смога да смятам. Да скоро може да малко, ама по лека лека да не напред. Отпадете на село Лина. Ям докато ми е сладко. Това да дадах, нали, нали? Когато най-много ми се яде, спирам. Значи, то важи за картината. За яде, за пиене, за че с хладите там много се карат. Народно събрание, на време да спират, да се улавяват. Световна история, то всичко е две думи. И най-обикновеният човек, който не знае да пише, най-неграмотният уж, пък той знае всичко, не казва и да прави. Знае да засее, да изоре, кога се, да издои кралата, кога се оттели, кога се заплоди, нали всичко знае. Това са си, това са жени, как се прави хляб. Това е огромна мъдрост, голяма. Това не е култура, това е, не е знание, не е познание, това е самия живот. Това си читателен, без който не бих могъл да оцелее, да работя на нея. След това повтарям, като питава е Михаил Пришин, за кого пише, той казва за един човек, и който ще гледа на някого. Нали за някого пишеш, аз за някого рисувам. А не за себе си, не за това, че се изложа, че спечеля толкова с пари. Това е голямо, голямо. Нещо е да направиш картина. Не съм философ, нямам. Познавам категориите. Човек сам трябва да си измисли. Изглежда своята терминология. Не да си измисли, ами да си формулира нещата. Изглеждат ли най-висшата мъдрост? Парите са отделна работа. Той ще трябва, всеки ще трябва. То ще е бието бъркай с кофите. Това като пита някой на позорица. Тошко, загубя си ключовете от гробища. Прости, че сте го викам. Добре, колко се струва бирата? 300 лева. Ясно. Нали? Трябва да си купи ключ, ама то ти иска и на бира. Аз така събирам с та такива работи. Последните работи трябва да бяха купени. Те тестят, ходих колко пъти на Националната галерия. Там е поле, както там. Там стоят. Се съкарах и приберем. Те ли сме? Не ли са те? Снимка черно-бели снимка. И да, така навалица и пише в един кой си ресторант кмета е дал съвета на Париж вместото 600 безплатни блюда за художници. През 100 години тя тя дълбя да четат, къде е един път малко ли. Къде, къде на време. Никой няма забравя един френски филм. Един художник много тъй отдална беше. Влизах в едно барче и иска да пие. И каза колко франка е там бармана. Художникът и брадичката на Ристо Помпика. Боже, каза, много е скъпо, аз съм художник. А господина е художник, 20% отстъпка.